В събота това са късните новини по света и у нас. Добър вечер. Опашки от желаящи да се вакцинират срещу COVID-19 в София днес. Освен хората от първите три фази, пред големите болници в столицата се събраха и много други решили да се имунизират. От Здравното министерство обявиха, че ще обсъждат вариант за създаването на зелени коридори за масова вакцинация и през делничните дни. Опашки се извиха пред болница Пирогов във втория ден от масовата вакцинация срещу COVID-19 в София. Всички трябва да се вакцинират, защото това е един безопасен начин да може организма да се изгради имунитет и да избегнем осложненията и да избегнем тежкото протичане на COVID. И след като вчера чухме по телевизията, всъщност по канал 1, че започва възможност да се вакцинират тези, които всъщност са много по-късна група, решихме да пробваме, макар че не успяхме да се запишем, ще изчакаме. Предварително записване за вакцинация уикенда няма нито в Пирогов, нито в другата голяма болница ВМА. А хората от четвърта група имат възможност да се вакцинират за сега в зелените коридори. Зелените коридори, там всеки може да се вакцинира извън фазите на вакцинация, както се казва. Събота и неделя към настоящия момент. От понеделник очаквам да обсъдим с колегите дали след определено време, например от 4 след обяд или от 5 след обяд, да няма отново зелен коридор. Искам хората да разберат ясно и точно. Всяка една ваксина, която в момента е регистрирана, е показана за приложение на всички хора. Нямаме притеснения от това. С хората над 55 години спокойно могат да се ваксинират с ваксината на AstraZeneca. Тя има необходимата ефикасност, гарантира или неразболяване на човека, или леко прекарване на заболяването. Очаква се от 3 март да заработи и онлайн система за записване за вакцинация, допълни министър Ангелов. Интерес към вакцинационния кабинет днес имаше и във Военно-медицинска академия, където ваксина на част от дошлите постави лично началника на болницата, професор Венцислав Мотавчийски. Вчера имахме 709 души вакцинирани, което не е малко. Предишния ден около 620. Със всеки ден качваме с по 100, надяваме се да бъде и така. Така че мисля, че тази кампания ще бъде успешна. Кабинети за вакцинация срещу COVID-19 вече има и в трите общински болници в София, първа, втора и пета МБАЛ, както и в Александровска болница. С предимство през седмицата ще се вакцинират хората от първите три фази, но медиците обещават, че няма да върнат никой желаещ. Освен в София, 4 временни пункта работят във Варна за всички желаещи да се вакцинират срещу COVID-19 през почивните дни. Днес и утре вакцинират още в Русе, Бургас, Шумен, Смолян и Велико Търново. От утре започва масовата вакцинация и в Свищов, Добрич и Хасково, като в областта има пунктове още в Димитровград, Свиленград, Харманли и Любимец. В Стара Загора и Видин вакцинирането започва от следващата седмица. Всички подробности може да намерите в сайта ни bnetnews.bg. Каква е ситуацията по света? Над 200 милиона дози коронавирусна вакцина са поставени до момента в 107 държави, а Русия одобри третата си вакцина, която трябва да бъде пусната в употреба през следващия месец. Повече от Милен Атанасов. Първите 120 000 дози от ваксината CoviVac се очаква да бъдат пуснати през март, обяви руският премиер. Така Русия се превръща в единствената държава, която има три собствени ваксини за профилактика срещу COVID-19, подчерта Михаил Мишустин. Разработената в изследователския център Чумаков ваксина е класическа, с цели вириони, това обясни генералният директор на института. Преди пандемията 100% от ваксините са произведени по този начин. Постижението в случая е, че нито една от 6 най-големи световни компании, които контролират 100% от пазара на ваксини в света и които винаги са използвали този метод, все още не е разработила ваксина с цели вириони. Според обявени от Михаил Мишустин данни, Русия е произвела 10 милиона дози от Спутник V и 80 000 партиди от втората си одобрена ваксина Епивак Корона, разработена от лабораторията Сибирски Вектор.
и политика в съботния ден. Несигурният резултат от изборите ще влоши положителната перспектива на рейтинга на България, коментира днес премиерът Бойко Борисов. Повод стана информацията на Международната кредитна агенция Fitch, която повиши кредитния рейтинг на страната ни на стабилна, от стабилна на положителна, пред дългосрочния ни в чуждестранна и местна валута. Според премиера, щом най-големите агенции в света са подредили България като положителна и стабилна и то в пандемична обстановка, значи оценяват действията на кабинета. Доброто икономическо развитие на страната и политическата стабилност. Определи като лъжа твърденията на опонентите, че управляващите са довели държавата до разруха. Киро, ти си приел някаква мушенгия. Не може това да е така, защото опровергава тези, които от сутрин до вечер си изказват по телевизията сега. Изпълнението на приходите надмина ревизираните бюджетни цели. И на какво се дължи? Отчасти благодарение на подобренията събирането на данъците, както и на по-слабо от очакваното икономическо свиване. Това е отговор на тези, които казват, че мерките ни са 65 на 0, 60 на 40, 80 на 20 не работили. Премиерът коментира и посочени от кредитната агенция фактор неблагоприятни политически събития, който може да доведе до понижаване на рейтинга. Сегашната коалиция получава стабилна, положителна перспектива, най-добра. Неблагоприятно означава, идват други и спираме да си говорим за такива неща и после пак си хапеме ръцете и викаме, що направихме тази грешка, що върнахме държавата 2-3 години назад, що така, що иначе. Борисов припомни, че при тройната коалиция фондовете са били спрени. Препоръча на експертите в президентството и Народното събрание да прочетат анализа на Fitch. Нашето управление намалява въпреки пандемията макроикономическите рискове, които произлизат от пандемията с COVID-19. Подкрепена е от по-устойчива икономика. Пак към експертите на президента Радев. В обновеното училище Васил Левски в Бургас премиерът обвърза високата оценка на рейтинговата агенция с добрата подготовка на учителите. Поинтересува се вакцинират ли се преподавателите и каза, че процесът трябва да се ускори. Балтов, Мутавчийски, всички съм ги оставил да контролират лично поставянето на вакцините. Вчера бяхме 14 000, аз съм убеден, че днес ще имаме 15 000 на ден. Това са хора, които почват да дишат, да ходят свободно, да спрат да се страхуват. Премиерът инспектира изграждането на спортна зала Арена Бургас. Инвестицията на държавата възлиза на общо 57 милиона лева. Единствената зала у нас, която отговаря на Световната федерация по лека атлетика. Борисов провери и строежът на северния обход на Бургас, който осигурява транзитен път от магистрала Тракия за Слънчев бряг. Изтъкна, че с изграждането на участъка ще се избегнат задръстванията в Бургас. МВР вече осигурява охраната на склада, където се съхраняват машините за изборите, каза в денят започва с Георги Любенов, вицепремиерът Марияна Николова. Според нея най-важното е вотът да бъде честен. Министерството на вътрешните работи ще осигури безпрецедентна охрана, за да няма и никакво съмнение в това, че може да има някаква манипулация по отношение на влизане, излизане, нерегламентиран достъп и прочие. Още от вчера коли на жандармерията охраняват машините. Това беше постигнато. Също така с нощи вече имаше и приемопредаване на няколко броя машини, поради факта, че Държавната агенция за електронно управление трябва да извърши така наречената удостовереност на софтуера, на документ и на годността на тези технически средства, за да няма и грам съмнение, че има някаква неисправност. И още от деня. Руският съд потвърди ефективната присъда на Алексей Навални. Намали обаче срока с 6 седмици. Така опозиционерът ще трябва да остане зад решетките около 2 години и половина. Друг московски съд призна Навални за виновен по дело за клевета срещу 94-годишен военен ветеран, подкрепил в видеоклип промените, предложени от президента Владимир Путин. Наказанието е глоба в размер на равностойността на 11 500 долара. В отговор на въпрос, Кремъл заяви, че политическото бъдеще на Навални не е работа на властта. Британският престолонаследник принц Чарлз посети 99-годишния си баща в лондонската болница, където беше прият във вторник. Принц Филип вероятно ще остане там и другата седмица, като предпазна мярка, съобщава източник от Бъкингамския дворец пред BBC. Конкретната причина за хоспитализацията не се съобщава, но престоят не е свързан с коронавируса. 72-годишният принц Чарлз е останал на свиждане около 30 минути.
За първи път в историята Ниагарският водопад ще бъде осветен в цветовете на българския трибагърник по повод националния празник на страната ни. Инициативата ще ознаменува и важен юбилей на връщането на 55 години дипломатически отношения между България и Канада. Организаторът на събитието, Генералното консулство на България в Торонто, съобщи, че на 3 март Канада ще направи още един жест към България. В бяло, зелено и червено ще бъде осветена и една от най-значимите сгради в Ванкувър, тази на общината. Светяването на Ниагара с българското знаме е абсолютно еднозначен жест за уважение към България и българската общност в Канада. Заслуга за това имат нашите сънародници тук и това, разбира се, пак искам да подчертая, благодарение на тях. Заради часовата разлика, светлиното шоу ще може да се гледа в България едва на 4 март сутринта. Ние ще го излъчваме на живо във Фейсбук, в нашата страница на Генералното консулство, но призоваваме българите да станат съпричастни с това събитие, като го гледат от уюта на дома си, заради противоепидемичните мерки и заради пандемията. Още новини има в сайта ни bntnews.bg и в мобилното ни приложение. Времето сега с Павлета Терзийска. Спокойна нощ!